Представям ви два парцела по 7870 квадратни метра в квартал Долно Езерово. Лице на асфалтов път Долно Езерово, Лукойл. Ето го лицето на асфалтов път, 76 метра. Намира се на атрактивно място, до регулация. Предимно за промишлено строителство. На 7 км от Бургас център и пристанище. На 1 км от кварталната ЖП гара. Идеално за склад, складова база, промишлено помещение. Каквато е тенденцията в този район. Най-ниската цена за това място 10,50 на квадратен метър без комисионна.